Здравейте! Вие гледате Code Fashion TV с мен Божидара Пенчева. Днес екипът ни има удоволствието да бъде на откриването на изложбата «Отвъд видимия свят» на художника Ади Йотова. Рисуването е стихия, а цветовете винаги дават светлина и раждат новото, от което се нуждаем, за да продължим и останем верни на себе си. Мене е Ади Йотова, художника, заради когото сме се събрали всички тук. Добър вечер и поздравления за страхотната изложба. Добър вечер и много благодаря за интервюто. Днес откривате изложба с 18 творби. Кажете ми, какво се крие във вашето въображение? Какво има в царството на вашето въображение, за да създадете това красиво изкуство? Истината е, че това е една абсолютна безкрайност въображението. Когато, не знам, Господ, родители, ген или някой те е докоснал и ти е дал тази възможност и да можеш да го развиеш и да се наистина да го виждаш и да го изживяваш и съпреживяваш, това е невероятно чувство. Така че какво се крие, не знам. Често пъти самата аз се изненадвам. Особено когато трябва да се изразя върху платното, и в един момент просто виждам и си казвам, жестоко. Вие освен, че изглеждате перфектно, творите разкошно, сте майка и на три деца, на три момчета. Кога намирате време да творите и имате ли определено сезон или време от деня, когато така най-усещате прилив на вдъхновение? Ами не, всичките тези неща с прилив на вдъхновение, муза и така са ми малко далечни. За мене, може би има художници, които наистина разчитат на това, но за мене по-скоро са... Това си е работа като работа. Отиваш в ателието, сядаш, подреждаш си нещата, материалите, мислите, всичко около себе си, просто сядаш и започваш да работиш. И особено когато имаш вече и крайна цел, нали, и крайна дата, срок, нямаше избор, така че. А времето с децата не отнемат толкова време, не губят време, напротив, те само могат да допълнят. Може ли да определим вашето изкуство като бягство от реалността към магичното, вълшебното, приказното? Ами истината е, че защо не? Всъщност всеки, който се е докоснал до изкуство по някакъв начин или който създава изкуство, най-малко поглеждайки го, той дори за миг попада в някаква друга реалност. Така че наистина на моменти може да си абсолютно бягство от реалността. А вие сте завършили Национална художествена академия със специалност текстил. Как избрахте да продължите вашето развитие към изящните изкуства? Между другото, тази специалност е много обширна. Тя не ограничава работата само в текстил. Там сме правили и живопис, и графика, и с керамика сме работили, и с метал. Истината е, че човек сам избира момента, в който и материала, с който да се развихри, и за момента му е най-добре. Всъщност аз не съм спряла с текстила, защото дори роклята, с която съм в момента, е ваше дело и направена от една моя картина печат. Така че напечатила съм шалове с всичките ми образи на картини. Въобще и те първа ще влизам в тази посок. Да, това е страхотно. Ще очакваме от вас модни десени, създадени от вашите творби. А имате ли си любими дизайнери, световни и любими художници? Тук вече не искам да конкретизирам, защото трябва да обясня защо, откъде, как. Това става един много дълъг, прекрасен, но много дълъг и извън тези рамки разговор. По-скоро бих казала, че да кажем за художниците, периода на импресионизма е моя период, в който на мен много ми допада. А ако говорим за дизайнери, ами за мода и въобще за облекло, времето на Ренесанса ми е много на сърце. На мен също късния Ренесанс ми е любимата епоха. И кажете последно за нашите зрители, до кога могат да дойдат тук да разгледат тази прекрасна изложба?
Тази изложба продължава до 28 този месец. Чудесно, много ви благодаря и ви желая на здрава има вечер. Много благодаря и аз. Благодаря ви за хубавото интервю.